Бро, банда. Днес е събота. Часа е 7. Обаче аз не мога да вържа и две приказки без да съм си спил кафето, така че отивам да си направя едно кафе и мога да продължа с разговора. Кафето е готово в нова, още по-яка чаша. Така както казах, днес е събота, часа вече не знам колко е часа, се тая. И много се радвам, че ви харесаха предишните епизоди. Доста влагам в тях като време и като емоция. И много ми харесва, че ви харесват. В днескашния епизод обаче още не ме е ритнало кафето. Ще говорим за храна. Ще говорим за това как да оптимизираме хранителния си план, особено когато сме в подготовка. Като всичките тези неща, които ще ви обясня днес, те работят и за всеки един нормален човек, разбира се, защото ако искате да сте на хранителен план и ако искате да сте стрикни, вие не ядете много по-различно от мене. Така че всичките тези съвети, които ще ви дам днес, всичките тези насоки биха били полезни за абсолютно всеки един от вас, трениращите хора. Така че enjoy! Отиваме да направим един пазар. А на края на клипа ще ви споделя една рецепта, жестока, за една торта, който ме следва в Инстаграм и я е виждал. Сега ще ви покажа как се прави. И така, както обещах, ще говорим за храна. Както виждате, съм наредил на масата хранителните продукти, които аз лично консумирам. Хранителни продукти, които също вие можете да консумирате без да се притеснявате. И ще говорим за това как да оптимизираме диетата, как да оптимизираме храната, как да направим по-интересна, за да не ви е скучно и да може да я спазите дългосрочно. Ще започнем първо с източниците на белтъчини. Тук имаме пилешко бонфиле, предпочитам бонфилето, защото ме улеснява и не трябва да го режа. Имаме скир, ирландски йогурт, който е нисък на мазнини, въглехидрати, извара. Тук отдолу имаме яйца, по принцип консумирам телешко, сионга също така, които не съм ги сложил на масата. Протеинна пудра. Минаваме към източниците на въглехидрати. Имаме ориз, бял, имаме пълнозърнеста паста, имаме сладък картоф, имаме бял картоф нормален, зеленчуци, замразени ги взимам, защото не винаги консумирам и предпочитам да издържат повече време. Замразени берита, може би е едно от новите ми любими неща, които консумирам почти всеки ден. Имаме обесени ядки, оризов гриз, който така както виждаме на привършване. И минаваме към брашната. Брашно от Лимец, косово брашно, което е ниско на въглехидрати, изключително ниско на въглехидрати, супер добре пива. Брашно от Трошков, ако искате да замествате какаото по някакъв начин и да придадете такъв какао вкус на някакви сладкиши, палачинки дори, каквото и си пожелаете. И минаваме към мазнините, които са кокосово масло, оризово олио ползвам, защото издържа на термична обработка. И за салатите ползвам зехтин. Нека продължим с това как можем да оптимизираме диета. Повечето хора са свикнали да ядат супер еднообразно и супер скучно, което естествено усложнява диетата в дългосрочен план. Аз какво правя, за да го направя по-интересно? Знам, че примерно за закуска имам обесени ядки, имам определено количество въглехидрати, в случая са ми 100 грама въглехидратна закуска. Аз мога да направя много различни закуски с тези 100 грама въглехидрат. Мога да си направя палачинки с обесени ядки, мога да си ги направя с брашно от Лимец и стават абсолютно като истински. Брашно от Лимец, яйца, протеинна пудра, слагаме подсладител, ползвам доста в последно време. По принцип не съм фен на подсладителите, но когато съм в състезателна подготовка, доста внимавам с въглехидрата, следователно трябва да заместя по някакъв начин тези неща. Есенция ванилия също присъства изключително често в хранителния ми план, за да ми придава по-приятен вкус и аромат на храненето. И така, малко се отплеснах по темата. Говорим за палачинки, говорим за гофрети, говорим за всякакви такива вкусни неща, които по принцип хората са свикнали да ги свързват с вредни навици, но всъщност ние можем да ги направим абсолютно по нормален начин, абсолютно полезни, абсолютно хранителни.
за да можем да се насладим на всяка една неделя, как сме свикнали с палачинки. Заместваме бялото брашно с брашно от лимец. Ако искаме да го направим още по-ниско на въглехидрати, го заместваме с кокосово брашно. Един съвет за кокосовото брашно: не слагайте кокосовото брашно в грамажа, в който работите с другите брашна, поради простата причина, че то абсорбира много повече течност, отколкото примерно брашното от лимец. Да речем, че брашното от лимец слагаме 100 грама, от това брашно ще сложим горе-долу на 50%, за да получим същата консистенция. Хубаво е при кокосовото брашно да го смесваме с други източници, с други брашна. Следователно, слагаме 100% от брашното да е кокосово, ами го разделяме примерно 70% кокосово, 30% лимец или нещо подобно. Има също така оризови брашна, които са супер добри за употреба. Общо взето, всякакви брашна, освен бялото, могат да ви свършат прекрасна работа. Ако намерите брашно от овесени ядки, ще бъде супер, но аз много трудно намирам, така че не си играя. Стигнахме до извода, че закуската можем да направим с палачинки, можем да направим фрети, можем да си направим кекс от тези неща. В следващите клипове и в тези хора, които ме следят в Instagram, виждат, че аз си правя много интересни неща и споделям рецептите за тях, така че ако не сте ме последвали, бързо да ме последвате, за да имате още вкусни рецепти за хранене. Минаваме към източниците на въглехидрат през останалата част на деня. Не е нужно да ядем всеки ден ориз. Можем да заместим с пълнозърнеста паста. В случая са пълнозърнести макарони. Има пълнозърнести спагети. Можем да заместваме с сладък картоф, с нормален бял картоф, с червен картоф. Можем да заместваме... Лично аз се замествам основно с тези неща, защото са ми вкусни и съм свикнал да ги ям. Но вие можете да измислите всякакви други източници на въглехидрати, които ви влизат в калорийния прием. За да се случи това нещо, трябва да се научите как работят калориите. Лично аз употребявам апликацията MyFitnessPal, с която следа абсолютно всяка една храна, какво се съдържа в нея, и когато знаете какво точно трябва да консумирате, вие много лесно можете да си играете с тези стойности. Източниците на мазнини, както казах, са ми кокосово масло. Мога да го употребявам в сладкишите, в палачинките по една лъжица максимум, просто трябва да се внимава с тези масла. Оризовото олио го ползвам евентуално, ако слагам на месото, което го готвя в оризоварка, което го показах в първия епизод, който ако не сте го гледали, силно се надявам да се появи ето тук горе, за да можете да го видите. И за салатите, както казах, зехтин. Много важни са подправките за абсолютно всяко едно нещо. Черен пипер, червен пипер, риган, босилек, магданос, лук, пресен, стар, чесън стар, чесън пресен. Всичко можете да използвате без абсолютно никакви ограничения, няма да ви навреди по никакъв начин на диетата, просто ще я направи по-вкусна и по-интересна. Единственото, което се изисква от вас, е да отделите малко време за тези неща, но по този начин ще направите услуга на себе си, защото ще се храните по-пълноценно, ще ви е вкусно и целият този процес ще минава много по-лесно. Да, както днес ви обещах, ще ви покажа една рецепта за една много яка торта, която е супер ниска на въглехидрати. Ще приложа макросите на края на клипа, но преди това искам да ви кажа още един съвет да ви дам. Начини, с които да си улесните готвенето, да го направите по-бързо, да го направите по-вкусно, да си пестите време, защото често хората казват: нямам време да си готвя, нямам време да направя това, нямам време да направя това. Истината е, че имаме време за абсолютно всичко, просто не намираме начините да го направим по правилния начин. Аз употребявам оризоварка, която не трябва да наблюдавам, за да се готвят сами нещата. В случая готвя месото в нея, аз ви я показах, сега ще я покажа отново. Отскоро се здобих с уред за готвене на пара, който още повече ми улеснява работата, защото слагам месото в оризоварката, слагам ориза, зеленчуците и другите източници на въглехидрати в уреда за готвене на пара, цъкам 2 копчета, сядам да правя клипове или да чета книга, да гледам филм, влизам дори да се къпа, след около 30-40 минути всичко е абсолютно готово, от мен остава само единствено да го разпределя в кутиите. Сутринта си правя закуската, която ми отнема не повече от 10 минути и реално вашето готвене за целия ден, следващия ви отнема половин час, не повече. С измиването на чиниите и на посудата и на всичките неща стават 40. Така че оправдание от сорта на нямам време да си готвя, много време ми отнема, не ми се занимава и така нататък не се приемат. Да минаваме към тортата. Запишете си всички съставки подробно, аз ще ви покажа как точно да си я приготвите. И от вас искам да бъдете креативни, да измисляте различни начини за правене на храната по-вкусна. Не се отказвайте от целите си, само защото те може би са малко по-трудни, отколкото ви се иска да бъдат.
Винаги има начин, въпросът е да го намерим, въпросът е да намерим решение, а не да намираме оправдания. В това се корени общо взето решаването на всеки един проблем в живота, да намираме решения за по-сложните задачи. Така че нека да минаваме към тортата, да не губиме повече време, защото съм супер гладен и вече полудявам. Да разгледаме набързо съставките, които ще ни трябват. За блата: кокосово брашно 70 грама, 2 жълтъка, 50 грама кокосово мляко, 20 грама кокосово масло, 4 белтъка, които ще разбием с миксер. Така че ако нямате миксер, може да ги разбиете на ръка, но е доста по-неприятно. Но пак става, защото трябва да ги разбиеме на сняг. За да не бързате да пишете, в края на клипа ще ви оставя рецептата, но не в края на клипа, в описанието ще ви оставя рецептата, за да можете да си я запишете. За крема ни трябват 250 грама извара, 10 грама кокосови стърготини. Тук имаме 2 капачки от този подсладител. Аз ползвам него, най-близко ми е до захарта. Малко есенция ваниля и 250 грама скир. Това ни е за крема. Пак пулвер също така ще ползваме за блата, който съм сложил една лъжичка, ето такава чайна, кафена по-скоро, съм сложил вътре в кокосовото брашно. Така че нека се залавяме за работа. Първо разбиваме белтъците с миксер или на ръка, отделно от жълтъците. Докато станат пяна, изглеждат ето по този начин. След което смесваме кокосовото мляко, жълтъците, кокосовото масло и отново разбиваме с миксер. Към готовата смес добавяме кокосовото брашно и разбъркваме с лъжица. Готовата смес трябва да прилича на смес за корабийки. Към сместа добавяме белтъците и продължаваме да бъркаме с лъжицата. Бъркаме с лъжицата, за да може сместа да остане максимално пухкава. Готовата смес трябва да изглежда ето по този начин. Намазваме тавичката, в която ще печем блатовете, с кокосово масло. Прибавяме сместа в формата за печене и с шпатулка оформяме вече блатата. Слагаме блата да се пече на вече загрята фурна от 220 градуса. За крема смесваме скир, извара, подсладител, кокосови стърготини и есенция ваниля. Всичко това отново разбиваме с миксера. Вече готовия блат, който сме оставили да изстине на страна, разрязваме на 2 равни половини. И с предварително направена смес от кафе и есенция ром напояваме хубаво блатовете. След което слагаме готовия крем върху първият блат, разпределяме равномерно и повтаряме същата процедура на вторият блат. С остатъка от крема оформяме вече готовата торта. Разпределяме крема равномерно и с шпатулка разнасяме абсолютно навсякъде. За финал можем с нож да загладим готовата торта, за да има завършен вид.
Слагаме замързени боровинки или плодове по абсолютно изцяло ваш избор. Кокосови стърготини слагам аз. Ето така изглежда нашата торта. Не се страхувайте да експериментирате, не се страхувайте да изпробвате различни рецепти, различни методи на готвене. Единственото нещо, което може да направите, е да си направите живота по-вкусен и по-приятен и диетата следователно. Това беше от мен. Надявам се да ви е било полезно. Тези от вас, които опитват рецептата, могат да ме тагнат в Instagram. Ще намерите линк към профила ми, за да видим колко от вас са креативни и колко не са. Това беше. Чао! Не, стой! Как така чао? Как така чао, без да дам своя почерк в видеото си? И за да не изневерявам на себе си, искам да ви кажа нещо. Няма кой да го направи вместо теб, приятелю. Няма кой да тренира вместо теб. Няма кой да се храни вместо теб. Няма кой да те вдигне в 6 часа за кардио. Няма кой да ти изготви храната. Няма кой да спи вместо теб. Няма кой да ти направи позинга всеки ден. Всяка една жертва зависи от теб. Всяко едно лишение зависи от теб. От теб зависи дали ще се прибереш да сготвиш или ще излезнеш навън с приятели. И един ден, когато се качиш на сцената, знай, че всичко и единствено зависи от теб. И точно тогава ще си проличи какво си дал, за да получиш това, което искаш. Точно тогава ще си проличи колко си жертвал и колко си дал. И знай, че ако не успееш, само ти си виновен. И знай, че ако не успееш, няма кой да виниш за това. Така че готов ли си да дадеш всичко